Няколко района в града ще бъдат блокирани заради срещата на президента Румен Радев с австрийския му колега Александър Вандер Белен и румънският Клаус Йоханис. От 9 до 15 часа на 4 май поради мерки за сигурност ще бъде отцепен районът около Площад Батенберг, където в 9 часа и 50 минути българският президент ще посрещне своите гости. По-късно от 10.30 часа в зала Княз Александър I на Историческия музей ще се състои неформалната среща между тримата държавни глави. Охранителните мерки няма да възпрепятстват децата от двете близки училища да излизат в междучасие или да си тръгнат след края на учебните занятия. Единственото ограничение ще се състои в това, че в района няма да бъде допускано движението на автомобили. По-късно, в 15 часа, в сградата на Канев център, тримата държавни глави ще вземат участие в конференция на тема «Устойчиво развитие на Дунавския регион». Заради срещата, която се очаква да продължи до 18 часа, ще бъде забранено спирането на автомобили в района на Канев център и Русенския университет. Срещата в Русе е израз на политическата воля на трите държави, които последователно ще поемат председателството на Съвета на Европейския съюз, за да се гарантира приемственост по ключови позиции.